Видях, че се получи доста труден матч за тия две победи на водещите отбори. Някакси беше задължително сякаш на лица му себе си да вземем тези три точки. Така че ние подготвихме футболистите, че трябва да се търпеливи в матча. Монтана са отбор, който трудно губи. И верно, че ни побеждава често, но пък трудно губи, имат хора бързи на контратака. Така че е добре, че бяхме търпеливи и влезна втория гол, който нали, успокои футболистите. Можехме и по-рано да отбележим, но не станаха нещата, пропуснахме. Имахме и няколко шанса, малко шанс имахме в някои ситуации при контратаки, така че при контратаки на противника. Поздравявам футболистите, че стиснаха зъби и изкараха мача на смисъл по-изморени, но успяха да се мобилизират, за да завършим мача с победа. Колеги, ако имате въпроси, Пловдив дерби. С равна точка сте вече с Славя преди отишния двубой на Белите. Надявате ли се на фейерплей? Не се съмнявам в това нещо. Те играят в понеделник, между другото. Така че не се съмнявам. Нямам основание да се съмнявам в тяхния фейерплей. Други въпроси? Ако не, благодаря.